А един лидер, за да се нарече успешен, той трябва да може да работи с хора, т.е. трябва да бъде и HR. Така че дефиницията за CEO, може би там някъде ти се губи връзката, не знам каква е твоята дефиниция за CEO или за управляваш директор. Но сега може би от там, че голяма част от управляващите директори са свързани с бизнеса, т.е. занимават се с продажби и така нататък. Тук специално в Comtel в България този преход от HR към управляващ директор не беше толкова сложен, защото ние нямаме бизнес в България и аз лично не се занимавам с продажби тук в България. Така че беше една логична стъпка. В случая се избра личността Весела Малинова, а не позицията управляващ директор. Тук има и хора, които могат да кажат. Да, по-скоро, тъй като има някаква такава тенденция до примерно венчър капитал, нали, хора, които нямат нищо общо с типичния венчър капиталист, нали, в момента са най-успешни хора, които са с оперативен бакграунд, технически бакграунд и така нататък. И съответно и в CEO позицията напоследък се забелязва някакви, нали, хора, които излизат като COO става CEO или HR менеджер става CEO и така нататък. Са хора, които са по хендзон някакси. То да управляваш компания не е голяма философия. Сериозно? Както ми да. Това е най-добрата реплика за вече. Да, това е. Да. Мисля, че е лапа, който аз ще взема. Ценият тейкавай. Да, да. По голяма работа, е сто обективно. Определено. Добре. Зависи от компанията. Точно така сме с Comtel България. Да. Comtel България ли? Кръхове изключители, лесна работа. Не, не, абсолютно е така. Принципно, аз казах, че хората са тези, които ме мотивират, но и хората са тези, които правят компанията, така че те улесняват моята работа до огромна степен. Аз като управляващ директор мога единствено само да се грижа за тяхното спокойствие, в това да бъдат въвлечени в хубави проекти, да имаме работа, да им е приятно да работят, да са ангажирани. Така че това е моята главна цел. Това е работата на HR до голяма степен. Там може би идва препокриването. Не казвам, че не ми е интересно и селс нивото. Може би това отговаря на въпроса ти, кое е следващото нещо, което би се впуснало. Така че не съм далече и от това нещо, но за момента съм се фокусирала върху човешки ресурси. Всъщност сега с делката с Nokia това би ли променило по някакъв начин като стратегията за български офис, но са били и новите задължения. По-скоро, нали, ролята на български офис, примерно в цялата... Ами, още е рано принципно да се коментира по въпроса, защото все още тече тръжната процедура, ние не сме собственост на Nokia. Така че от тая гледна точка не мога да коментирам, но идеята така извън, нали, официалните неща е, че те всъщност и Nokia го обявиха официално, че желанието им е да се присъединим към софтуерната част на бизнеса им, което ни прави като самостоятелна единица. Тоест, за нас няма да има промяна, поне това, което коментираме в момента. Ако ме питаш дали аз се притеснявам за моята позиция, не се притеснявам, защото... Не, това не беше въпрос. Да. CEO на Nokia. Да, CEO на Nokia, абсолютно. Доволчих от next step, не сме. Ето, да имаш един въпрос. Да, аз съм попитал, какво се не би дала на хората, които искат да се развият в сферата на човешките ресурси, може би за качество и умения, което на теб ти е било полезно в тази сфера, когато си навлязал? Ами, освен куража, за който говорих до момента, може би и до голяма доза адаптивност. Защото добрият HR трябва да успява да разчита хората срещу себе си и трябва да влиза в тона на разговора, трябва да успява да чува, т.е. да слуша това, което се случва от другата страна, включва си всичките си сетива, нали, не само ушите. Така че това е съвета ми, да бъдат чувствителни към хората, за да могат да ги разбират и да бъдат адаптивни към тях, за да могат пък да им помагат. Юле, ти имаш някакъв въпрос? Да, аз също искам първо да благодаря за беше много интересен разговор. Моите всъщност имам два въпроса. Първи е, да, от всяка една професия, може ли да избереш по едно умение, което
което си си взела за след това като най-ценно. А втория въпрос е... Това ще не ставаш, когато това се и въобще и втория. Да, ами всъщност исках да ставам художник. Това е много интересно, защото тук имаш един въпрос, какъв съвет ще дадете на аспайринг художници. Да, да. Може би по-добре да не давам, защото не съм ставала художник. Но винаги мечтата ми е била и аз продължавам да, така, да рисувам. Винаги някакси рисуването много ме е успокоявало. Даже сам мъжа ми, понеже виждам, че записвате, ако чуеш, каже, да, аз съм ти подарила ни акварелни моливи, които не си ги използвала повече от няколко години. Да, вярно е. Може би това е нещо, което мога да направя вече, когато намеря тайм менеджмента ми се подобри. Но това винаги е била местата ми да стана художник. Даже си спомням, че бях завършила вече университета и минах курс по анимация и дори имам едно филмче, собствено, което е 3 минути. 3 минути, но това е доста работа, защото е по класическата методология за анимация. Разказваше се, даже сценария си беше мой, разказваше се за любовта между една жаба и един щъркел. Не завърши фатално. Да, всъщност да, това е била мечтата ми, но някакси може би не е била чак толкова силна, след като не съм я осъществила. Не казвам, че е било невъзможно. Сигурно ще я да стана художник, ако съм го искала много силно, но явно не съм искала толкова. Колкото да напишеш писмото на министър. Да. Може би разумът е надделял в мен тогава. Иначе на другия въпрос, по какво съм си откраднала от всяко едно нещо, сигурно и повече неща съм успяла да открадна, но специално от професията ми педагог, какво съм взела там? Може би си увереността да гледам хората в очите. Това беше едно от най-критичните неща в първия ден, който така, ми се е запаметил много, когато се запознах с тези 30 големи деца срещу мен. Да гледам хората в очите. После професията ми химик беше пък да бъда изключително последователно организирана, детайлна, аналитична. Това са много по-различни умения. След това, когато реших, че ще се занимавам с HR или по-скоро някакси съдбата ми даде тази възможност, там пък се научих да се гмуркам надълбоко и да поемам рискове. Така че това е нещото в HR-а, което всъщност най-силно ми е въздействало. А тази позиция ви казах, че аз считам за много по-различна от HR-а. Но тук пък определено вече започнах много да приоритизирам и личното си време, защото имам изключително много ангажименти и това пък ме кара да съм така по-всеотдайна и в лично отношение. Това, което ни е интересно е на тема хората, пак е частната сфера. Как си подбирате хората, и които са около вас и в личен план, и в бизнес план, защото аз, когато се върна в България, забравях, че бъдете примерно много негативни. Аз не мога да си го представя и не мога да свикна. И за това, нали, спесно си подбрах хора около мен, си подбирам като си позитивни, като мен, за може да реализираме неща заедно. Някакви съвети стане с толкова, какви критерии имахте вие, когато се върнахте и почнахте да създавате неща около себе си? Ами аз много сходно на теб по същия начин, но някакси по мен винаги пък така са се случвали нещата, че винаги съм се срещала с правилните хора. И то с точно тези позитивните, оптимистичните хора, които виждат пред себе си път, възможности, посока, а не обратното, нали, песимистите, които винаги виждат някакво ограничение и граници. Може би, понеже самата аз ги търси, те някакси се появяват около мен без да го искам.
Наистина съм заобиколена с позитивни хора. Както в личен план, така и в професионален. Бягаме. Добре, и някой друг? Два въпроса. Пирме. Това какво постигнали до днешни ден, това всичко какво ви искали или има още перспектива в ваш живот? Това е един въпрос. И втори въпрос. На днешни ден можете да кажете, що вие е щастлив човек? Аз ще отговоря с един цитат от Пипи Дългото чорапче. Аз съм нещо търсач. Така че не мога да кажа, че съм напълно щастлива и не мога да кажа, че напълно съм завършила това, което съм търсила в живота. Със сигурност има следваща стъпка. Все още не съм я открила, не знам коя е, но когато се появи, аз я грабна. Така че, да, може би рисуването е нещо, което сега, като се върна вкъща, ще се замисля много сериозно с него. Я приема комисар, като срещаш по улицата. Нещо там да даде знак. Добре, еден и последен въпрос. Добре, здравейте, казвам се Мариан. Искам първо да благодаря за интересната презентация. Въпросът ми свързва може би малко продължение на въпроса на Ангел. Вие сама казахте, че не сте програмист, а пък управлявате една високотехнологична компания. Липсата на такъв задълбочен технически бекграунд, чувствали сте по някакъв начин спънка при вземането на ръководни решения? Директно отговорът е не. Защото аз не работя сама. Аз работя с много мейджъри, които всъщност са хората, които и в технологично отношение, и така като, нали, партньори, консултанти, ни помагат много, така че... Тоест екипната работа. Екипната работа, да. Предвидно. Аз и казах, няма човек, който да разбира от абсолютно всичко, а и не е необходимо, защото никой не е специалист по всичко. И е важно да си заобиколен с правилните хора, за да може те да ти помагат. Така че аз не съм сама. В Comtel България не съм сама. Може ли още един въпрос? Даниел се казвам. Искам да попитам за менторството, за вас, като някой ментор, който сте срещала в или извън България, да можете да откроите или да кажете нещо, което ви е станало като много значимо и ви е преобърнало мирогледа. Mm-hmm. Имена да цитираме? Не, вярвам, че е важно. Не, въпросът е много добър. Въпросът е много добър и така е, човек в живота си винаги върви заедно с някой. Не можеш да се научиш, ако си сам. По същия начин съм била и аз по своя си път. Моето образование започва от момента, в който съм се родила и възпитанието ми е дадено още от моите родители. Така че първо аз съм много благодарна на тях, защото те са ме заредили с тази енергия и с този заряд и са ми дали така началния тласък. Може би тази увереност съм наследила от тях. След това по пътя си съм срещала винаги много страхотни хора, с които как благодарение на тях съм се развила и са ми помагали. Освен министъра на образованието, нали? И Петър Стоянов. Беше знак. Но и да, и така като се върнах в училище, съм имала страхотни преподаватели вече в техническия университет в Лозана, там моя ръководител, пряк ръководител, беше един такъв много силен човек, който тя беше една германка, живееше в Швейцария от дълго време, професор в университета. И всъщност, понеже аз там бях сравнително сама, тя ми беше и като майка и наистина благодарение на нея научих много. В Чехия, докато живях по същия начин, пък там имаше още един професор, който ми даде много знания и тласък. И вече след това, когато започнах да се занимавам с човешки ресурси, също си имах свои идоли, които следвах. Така че... В България някой? В България не.
не мога да седя просто в момента, но определено не е задължително да е някой човек, който е с по-голям опит от твоя или с по-голям ранг от твоя. Аз не рубувам на такива догми. Човек може да, да се получи от всеки един. Дори, ето аз цитирах детските книжки на децата си, аз и от децата си се уча ежедневно на какво ли не. Така че хората около мене са моите ментори. Не е задължително да са професионалисти. Или пепърщина. Или пепърщина. Разчитай на хората около себе си. Да. Добре, ми благодаря на всички за въпросите. Благодаря на Весела. И следва една малко по-неформална част, доколкото разбирам. Да, можем да се качим на втория етаж.